кухнята на Gmail Organic. Аз съм Деси и тази седмица ще ви покажа как да си направите ягодова въртележка. Аз обожавам ягоди и много се радвам, че дойде тяхното време. Затова нека да започнем с продуктите. Ще имате нужда от нашите вкусни биоягоди, една тарелка от 250 грама. Също така 2-3 супени лъжици разтопено биомасло, биобрашно по ваш избор, една лъжичка брашно от Рошков. Аз обичам да добавям брашно от Рошков. Можете да не го използвате, но ви гарантирам, че вкуса много се подобрява след неговото използване. Също така малко тръстикова захар. Това, което ще направим, ще започнем с ягодите, които трябва да нарежем на купчета и да сложим в малка тавичка. Ще нарежа още няколко ягодки. Всъщност ще правим вариация на известния английски крамбъл, тъй като ще използваме маслени трохи. Думата крамбъл по принцип идва от думата троха на английски. Така че идеалното в този случай е, че можете да използвате основата на този сладкиш с абсолютно всякакви плодове и да го завъртите по всякакви различни начини. Затова и нарекохме нашия сладкиш ягодова въртележка. Ето така. Това, което ще добавя аз към ягодките, е една ванилия, за да ароматизират плодчетата. Те така или иначе са вкусни и ароматни, но ванилията придава допълнителен аромат. Също така е много хубаво и при печенето цялата къща започва да ухае прекрасно. Така, можем да поразбъркаме малко ягодите с ванилията и това е нашата плодова основа. Както казах, можете да използвате абсолютно всякакви плодове. С червени плодове като ягоди, малини се получава много красиво, но каквото и да решите есента да използвате ябълки, круши, няма никакво значение, все ще се получи прекрасно. Следващото нещо, което правим е в една дълбока купа смесваме брашното, което е основата за нашите трохи. Слагаме една лъжичка брашно от Рошков. Или в случая, хайде ще сложа около половин, за да не прекаля. Все пак. И малко тръстикова захар. По принцип ягодите са сладки и те няма нужда просто да прекалявате с захарта, но все пак аз ще сложа около една лъжичка. И накрая разтопеното масло. Ето така, добавяме го и него към сместа. И всъщност това, което ще направим сега, е да разбъркаме. Няма нужда да става гладко тесто, не е това идеята. Идеята е действително да стане на трохи, за които аз ще използвам вилица, за да разбъркам всичко заедно и да намачкам тестото. Хубаво е все пак да бъдат смесени добре продуктите, така че ще отнеме известно време, докато трохите ви се получат както ви харесва и както всъщност трябва. Не слагайте твърде много захар, тъй като също така после е вероятно сладкиша ви да стане доста воден. Така че препоръчвам да спазвате в общи линии пропорциите, като естествено ако обичате по-сладко, няма никакъв проблем. Така, след като сме смесили нещата за трохите, се получава нещо такова. Можете да сложите допълнително масло, ако ви се струва, че няма достатъчно, но идеята на този сладкиш е да е съвсем лек и летен, така че няма нужда да прекалявате. Сега в тази тавичка изсипваме от нашите трохи. Ето така. Хубаво е да покриете хубаво отгоре. Така. Трябва да се получи нещо такова. В предварително загрята фурна на 180 градуса, както обикновено за сладкиши. Слагате да се пече отгоре и отдолу за 30 на минути. И това, което трябва да се получи, е нещо такова. Като ние вече сме си извадили в чиника, аз ви съветвам да го гарнирате с кокосово мляко, поне аз така съм направила. Придава много различен вкус и не е точно като типичната заквасена сметана или цедено кисело мляко, но все пак опитайте го, гарантирам, че ще ви хареса. Това беше нашата ягодова въртележка. Продължавайте да ни следите на YouTube канала ни Gmail Organic и ще се видим следващата седмица.